Здравейте ви, боксери и ютубъри, и това е четвърти епизод на въпроси и отговори. Днеска малко се позабавихме, понеже аз бях естествено на село. Последните дни не бяхме много отбори и решихме днеска вече да бъде епизода, да се посъбереме и нека пристъпим към въпросите. Значи, първият от Миниспаун. Сно, какво има между теб и Хобо? Значи, Миниспаун си един идиот, който просто да се разкара. И Хобо пише хейтър и после искаш да влизаш ти има. Прав си. После NeoGame долу на BG пише вие сте много готини и XX Lotus XX пише мерси. Много ясно, мерси. После XX Lotus XX пак пише ти детствен ли си? Тоест за мен е. Lotus, да ти ба майката. Те. Да ти подобно на тебе. Да. Фенчето 98 пише Денка, влизай в тима, не се прави. И щом толкова знаеш за този фарм, това колко е, ха-ха. Имам предвид фарма. О, братовчере, браво, само така... Да, и не разбрах Хобо или Хомо. Айка ти. Това е братовчет и ме клушар. Така, от мен е спаун пак, от мен такос лайк нагоре и така не отговорите Овилч или Моркова, ако сте, не съм ви чул. И би си майката ми не спаун. Стига сте го псували момчета, бе, явно му е интересно дали ловите моркови и вие И то после той вика как. И как може да се включа в тима? Между другото, доста харесва Майнкрафт. И после сам се отговаря, този въпрос го игнорирайте. После въпроса от капитейн Тедо. Той като е край на годината, кой е най-якия и най-тъпия ви спомен от тази година? Първо съм аз. Значи най-хубавият спомен ми беше много ясно като снимах с Мелакито. Това ми е една от най-хубавите спомени. Най-лошият ми спомен е прекалено лично и няма да кажа. Опа, тук стане нещо горещо. Ще ви кажа след Аха. Другото... Аз съм последен. Хобо, ти? Аз няма да казвам. И аз съм, те нямам интересни. Аз имам чисто за споделяне. Мене един път в училище заключихме един в женската туалетна, после ми го върнаха. Като най-хубаво спомен или най-лоши се брои? И двете. И после избягах през прозореца, защото нямаше решетка. Вие готови ли сте за другия? Да, следващия въпрос. Това въпрос е от Санор при един ден и 23 часа. Въпрос към Денката. Какво мислиш за делката? Въпрос към Фиксер. Какво би направил екипа, ако тръгнете да се разпадате? Въпрос към Снежко и Фиксерът говори. По едно време имаше някаква така част и аз тръгнах да спаме на всички, да не се отказват и така. Питайте делката колко изпамих. О, не ви трябва, значи никога не се карайте, ако този човек ви е приятел, просто за ваше добро ще е. Като турчини. Брадва. Каза, той се погледна в ледалото. Да, добре да знаете. Аз съм голям расист. И утре ще снимам първия ми клип, така. Без реклами. Така. Да. Реклами на наши общи клипове, Да. Другия пак е от Санор, т.е. тъкмо ще го продължа и вие казахте, чакайте. Давай, бе. Въпрос към Снежко и Хобо. Как може да са такива идиоти? И Снежко не ти ли идва да убиеш Хобо? И аз, значи не ми идва да убия Хобо, защото я знам. Приятел мен няма да го убия. И един отговор пак от Хобо, Снежко. После другия въпрос е от мен. Що безнежното акахте ли днеска? Другия въпрос е от Адрикс В1. Please guys, умирам. Другия е от Yu-Gi-Oh! Най-якия сървър. Пак от Адрикс. Още ли събирате играчи за тима? За инфо? Значи за Адрикс, ако той иска да влезе в отбора, аз съм съгласна, защото е голям питяга, не знам за вас. Не знам, не. Абе, ви се бе, живее с мен тук в Русата. Фиаско, да ходя да към те. Не, бъскам се, те. Другия е от Minecraft 000 Survival.
малко неграмотно survival, ама аре. Може ли един въпрос? Ще помислите ли за направянето на шоп и сел? За какво? Да, ще помислим някой ден. За какво сел? За какво? За шоп и сел. Примерно, за шоп, нали, да се купуват айтеми оттам. Не, И това е сел да хардкрафт. си- Абе, все пак това е хардкрафт сервер, бе. Какво шоп, бе? бе? Хардкор. Само. Няма значение, хардкрафт пак също. Тогава за какво го строих този шоп? Шоп ли си Щом е хардкор, не трябва да има резиденции. Напротив, това е полу хардкор, значи. Скоро да шитър ще имат сървър. О, фу, да. Намерих си хост машина Ялова. И аз съм така. Изненадах Значи имаме ме. два сървъра. Един ще бъде Така. хардкрафт, другия ще бъде за състезания. Аз ще пускам. Хардкор. Много скоро ще има томбола, да кажем. Да. Може да го направим привейт сървъра, не? Машини. Дай нататък. Другия сървър е от... Абе, дай въпроса, Сървър. да ма не го други. Какъв Дай. сървър, бе? Бърках се, съжалявам. Има време, XX Lotus, хубаво с какво се задържаваш вечерно време? Това е последния въпрос. Какво? Задоволяваш. Задоволяваш. Кажи му с малко. майка ти. Малко. Сега, нали искаш да знаеш? Малко Стана неграмотно прекалено лично, трябва да сложим точка 18. Фиксър е служим точка 18. Окей. Съберете се за край на клипа. Точка 30. Ай, край на клипа. Представете всички Точка тук, бе, 18. кошари. Точка 18 не ми се точка плюс... пускай. Точка... Чак стой. Хубаво, нямаше да го- Хубаво, Стига, бе. точка 18... Хубаво, точка 18 точка плюс 70. И това ще от нас и боксери, какви са им готини главите на тия. Чай да сваля това. Ще убия магаре. И Може чао. убиваш? Магаре. Кецай магарето, давай хубаво, кецай магарето. Не бе, не го убивай бе. Свършите ли клипа, бе? Не бях аз. Нали знаете, че още снимам? Нищо малко ли гъвнякам клипа и това магаре без това не ми трябваше. Щях да го коля. За конски сучук. Магаре. Щях да спря лъканка. Чи. Не бе, това е прекалено грозно, това е по-красиво. Кончи. Кончи. Конска ферма бъде. Да се отдавят така те да миришат. Избирай си кон. Стига си ги махал бе. Нищо не е правил хубаво, не. Дядо му е, ох. О, Турчен, как си? О, Турчен! Ето ще има карета. Да. Стига, бе. Да, Знаеш може как ми да. лаги, бе, ей. Стига лагна ми някой да го килне. Някой ще има омбан. Йоваги. Готов си бе, пардоннат си. А някой ще им даде ли да използвам тъпата команда World и бани? Не, А- Добре. А ти си стисня. О, Денка. Димай, брате, сега как съм набрал да бие много хора. Димай, бай, не са. Много съм не бай. Денка! Денка ще се присъединиш ли към отбора и какво изпитваш към мен? И там какво има между мен и тебе? Това имаше като въпрос. Да. Не знам, Ти още питайте дядо си, Коля, да аз не разбера. Крие Денката тук малко тъй. Не знам, аз не разбирам Този всеки въпрос работи. няма да се отговаря, защото после Денката и хубаво ще се бият много за мен. Мгм. 6 пъти имам. Денка, Кой е? Жокера с трабанчето. Бррр. Абе, братле, сестра ти оригнали се, бе? Как да бе. ни е сладко? Не, просто чух Денка и аз се представя някакво да се пускам. Аз го направих. Дебил. Абе сега ми Сега прати стига- клипа да го обработя. Ама ще го Сега снимам извиняваш само, се. как и да е. Не, свърши, немай да свърши. Да, ама на мен е лъка... А, не, вече не ми е геймер. Ами си е... Само не гледай да е, да е по-малко 30 минути, защото в YouTube няма се качи. Добре, бе, гледа ютуба. Затова ви бокс е най-хубав, според мен. Извинете, ютуб. Кой клип по 30 минути няма да се качи, знака преди правиш по 3 часа клипове и се качваха, човек. Просто трябва да конвертниш, има
Има да с работа програма от човек, ако не знаете. Знам. Както и да е, това ще е епизода, където всички чао. Чао. Здрасти. Аз la vista, айде. Снова расист. Не ме цели бе, кошер. Не знам, лакни. Не се издавай плетки. Кристиан Мерник, да слаб ти е фарма. Тъй, мои реплики всички да знаете и... Много ясно. Ако нужда ми телефона. Маменка, чакайте. Ало? Оцелиме. С новите Добър си вечер. цигарата, брат. Добра да е. Еми нищо ти. Пия. Да, това ще в нас чао.